Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов от FlashGate и в днешното видео исках да споделя нещо с вас. Мисъл, която ми се върти с главата от известно време, и то е разликата в цикъла на един бизнес. Или иначе казано, дали услугата или продукта, които предлагаш, са бързо оборотни или не. Нека ви дам по един пример за всяко едно от тези неща. Да речем, че ти си строителен предприемач. Твоя бизнес цикъл е бавен, защото ти трябва да получиш разрешителни, при това да намериш място, след това да организираш хора, които да работят, да построиш сграда, докато я строиш да я продаваш. В най-добрия случай, ако не след като я построиш да я продаваш. И тогава ти получаваш тази възвръщаемост на инвестицията. Или иначе казано, ти си инвестирал хикс и си получил 150% хикс. Примерно. Докато, какъв пример да ви дам за бързо оборотен бизнес? Например, скоро публикувахме видео с София и Алексей от марката Дранкулка. Те правят гривни от полускъпоценни камъни. При тях е точно обратното. Те правят много бройки, продават на много клиенти всеки ден. И момента, от който инвестират в един продукт, до момента, в който те получат възвръщаемост на тази инвестиция, е много, много, много по-кратък. Но какви са реално практическите разлики? Практическите разлики са първо, че ако твой бизнес план или твоята бизнес идея е бързо оборотна, така да се каже, има много по-голям шанс да успее, ако сега стартираш, защото много по-бързо можеш да обръщаш парите. Иначе казвам, ако нещо не сработи, бързо можеш да го промениш, за да прорадеш, да си възвърнеш инвестицията с печалба, да реинвестираш, да създадеш повече продукти, да ги продадеш, да си възвърнеш по-бързо инвестицията с печалба, да реинвестираш и да започнеш вече да печелиш наистина. Окей? Докато ако ти искаш да започнеш бизнес като строителен предприемач, първо ти трябва голям капитал, не можеш да започнеш с, да речем, 100 лева, които да ги инвестираш в материали, за да направиш гривнички. Между другото, те са започнали, мисля, че с около 50 лева инвестиция първоначална. Ти не можеш да започнеш с 50 или 100 лева, защото ще си купиш няколко тухли. И с няколко тухли няма да можеш да проведеш нещо, в което хората да живеят, да ти платят за това повече пари и ти да си купиш два пъти толкова тухли, за да построиш по-голямо нещо, защото трябва да построиш сграда. Нали? Значи трябва да имаш първоначална инвестиция, която да е голяма. Второ, да можеш да издържиш сравнително дълъг период от време, без да имаш печалба. И трето, трябва да имаш много ясен бизнес план как и къде ще продадеш това, което продаваш, защото ако ти си мислиш, че работи по един начин, инвестираш, трудиш се, чакаш, бавиш се и изведнъж се окаже, че по начина, по който си го планирал, това нещо е непродаваемо, Хюстън, имаме проблем. Ти си вътре с най-малкото няколко хиляди, които може да ти ги дава банка, може да са ти ги дали родини и приятели, а може и да са твои лични спестявания, което е най-лесната ситуация, защото си загубил твои пари. Но в предсвършен факт да мислиш за разрешение на проблема как да продадеш нещо, в което си инвестирал, е много сложно. Но ако имаш голям капитал, естествено, че се заслужава да инвестираш в нещо по-ниско оборотно, така че да отнема повече време, но печалбата да бъде по-голяма, отколкото да си играеш с малки продукти, които да ги продаваш и да печелиш по 2-3 лева от тях и така да се надяваш твоите 500 000 лева да се превърнат в 12 милиона лева. Малко по-трудно е, даже доста по-трудно. Така че е по-добре да се ориентираш към нещо голямо, което вече е утвърдено като начин на функциониране, като начин на създаване и начин на продаване, отколкото към нещо малко. Но ако ти искаш да завъртиш някакъв собствен бизнес, нямаш опит в това и не искаш да инвестираш огромен период от време, за да видиш дали това нещо ще проработи, много по-изгодно и смислено е да инвестираш в нещо малко. Нещо, което е бързо оборотно, нещо, което струва малко да се изработи,
не струва много за крайния клиент, така че да може да бъде по-лесно продаваемо, по-бързо продаваемо. Ако трябва да инвестираш малко във Facebook реклама, продаваш го, взимаш си парите и решаваш дали тази транзакция ти е била изгодна. Как да оптимизираш процеса, за да ти стане още по-изгодна и тогава започваш да множиш. С малко печалба всеки път, трупаш капитал за повече инвестиция, по-голямо количество материали, които купуваш, по-голяма отстъпка, която ти прави, ще използвам друга дума, но доставчика ти, дилъра ти, да, също става, съответно твоя марж става по-голям. Хората те познават повече, идват повече клиенти, започваш да печелиш повече. Така че, ако ти нямаш опит, не отивай към нещо, което изисква повече от 100-200 лева инвестиция, според мен, за да имаш възможността да импровизираш, да експериментираш начина, по който ти можеш да продаваш този продукт. 100, 200 лева, добре, 500, 1000 лева, но не повече. Над 1000 лева е вече рискова инвестиция, ако ти нямаш опит в това, което правиш. Ако имаш опит е различно. Но в повечето случаи предприемачите имат идея да направят нещо, може би, което други го правят, може би нещо, което никой друг не го прави и е много по-добре да играеш на сигурно. Разбира се, няма нищо сигурно в бизнеса, но един начин да се подсигуриш, че няма да се подхлъзнеш много, е това. Разбира се, особено трябва да имат предвид хора, които имат семейство, деца, вече други фиксирани разходи, ежемесечни. Този тип хора определено трябва да обърнат внимание на тези аспекти на бизнеса или на бизнес идеята, която имат, за да преценят по-утрано как реално да действат. Забрави го това, имам 20 000 спестени, ще инвестирам в един бизнес, от който, да, казахме, че ще е много добре, всичко ще се разви перфектно, бум, 20 000. Аз не казвам, че няма да проработи. Но кой ти гарантира, че няма да си издумкаш 20 000, които си спестявал с години, за нещо, което няма да проработи и разочарованието, което ще имаш след това? Защото в същото време, ако започнеш нещо бързо оборотно, но пък ефтино и нещо не се получи, или пък се окажеш, че не ти харесва, дори да решиш след това да смениш сферата, можеш да го направиш, защото нито ще загубил пари, нито ще загубил много време. В същото време обаче ще си научил нови неща, които с удоволствие би изпробвал в новото си начинание, но нямай да си обезкуражен. Защото куража е нещо, което е в центъра на предприемачеството. Не можеш да си негативен човек, страхлив човек, притеснителен човек и да решиш да създаваш бизнес от нулата, особено пък някакъв иновативен тип бизнес с някаква crazy idea, бро. В смисъл, разбираш ли? Трябва да имаш кураж в себе си. Не трябва да правиш неща, които да ти удрят големи шамари. Ако експериментираш с нещо, искаш да започнеш първия си бизнес, направи го малък, лесен за развитие, за реално разрастване, без голяма инвестиция, с труд и с мисъл, но без да рискуваш много. Така че да виждаш право пропорционално ефекта от твоите усилия, а не да играеш на тото. Това са съветите, които аз мога да ти дам на база това дали твоята бизнес идея е бързо оборотна или не, дали изисква много време да се развие или не. Надявам се, ако ти си се разпознал в това видео и си казал, окей, да, моята идея е малко по-мащабна, но аз доста съм чел за това и освен това имам двама-трима приятели, които разбират такива неща, все пак не е такъв риск. Повярвай ми, риск е. Всеки бизнес е риск и нещо, през което не си минал, колкото и да си чел, колкото и приятели да имаш, докато не минеш през това, продължава да бъде риск. След това пак продължава, но въпросът е, че не минеш ли веднъж по този път, колкото е ти говорят за този път, колко е лесен и къде има кратък път, и къде има завой, и къде има подводни камъни. Не, не. Не е окей. Okay. И това ти оказва човек, който всяка една бизнес идея, която съм имал, е била по някакъв начин иновативна, рискована и не е било нещо, върху което се фокусират много хора. Или иначе казано, когато аз си разкажа бизнес идеята на някой, най-често той ми е казал, това е много яка идея, но няма да проработи. Това няма смисъл, не си губи времето.
И ти казвам да внимаваш. Така че не съм, как да кажа, не съм закостенял, не съм такъв човек, който играе на сигурно, и въпреки това ти казвам, внимавай с големите инвестиции и големите проекти. Започни с малки, овладей ги, научи неща, направи втори малък, трети малък, след това отиди към нещо голямо. Тогава имаш огромен шанс да победиш в играта. Окей? Надявам се това видео да ви е било наистина полезно, приятели, защото го направих с голямо желание и наистина изливам един куп мисли, които се въртят в главата постоянно. Така че ако ви е харесало това видео, би било много яко да го споделите с ваши приятели. Също така се абонирате за канала ни, защото качваме все такъв тип видеа, които се надявам да са ви полезни. И накрая обърнете внимание на това видео, което е на екрана ви. Препоръчвам ви го YouTube, но от нашия канал, ако това ви е харесало, много е вероятно, което виждате също да ви се стори интересно и да ви бъде полезно. Окей? Аз съм Илия Маринов от FlashGate и до нови срещи. Чао!